Здравейте! Ето, ние сега тук оцеляваме. Аз съм Гамер 1208, а тук с мен е Гамер 12. Това е третия ден от оцеляването ни. И не играем много от тия никове. Това е нашият енчантинг рум. Ето тук имаме, разбира се, и защитата е фактион. Сега ще представим нашите честове, да се похвалим. Това е за 3 дни, разбира се, тук, ето вижте. Имаме дори вече енчантнати дрехи и това е третият ден. Сега ще ви покажем. Ето това е дърва и камък, повече камък заради дет сме копали, да не си помисли, че сме читвали от някъде, но не сме. Сега, този чест има 51 злато, 3 диаманта. Диамантите ги скъпихме повече за дрехи и за кирки. Ето я кирката и мечем е слаб. Тук е брадвата и това е. И сега мислям да направим още един етаж надолу и не знам за какво е, просто за красота, но тая къща е за сега втората ни. Ние първо оцеляхме. Ето, доста е прикрита, прикриваме я, за да не изгрифат, но не могат да изгрифат. Това е хубавото, че някои сървъри, както вчера няма рекламирам един сървър, играхме там и днеска къщата ни беше цялата изгрифана от ТНТ. Колко правило? Аз ако фалам, таблина сега тази вечер, ще там аз ще го кажа. Той нищо няма да направи. О, пържолите ми се изпекоха. Много добре. Така, това е нашето оцеляване за третия ден. Мисля, че ако искате, коментирайте, харесвайте. Това е моят скин. Коментирайте, харесвайте, каквото искате правете, каквото се прави в YouTube. И това е. Бай-бай!